Седмица след жестокия пожар в Гренфел Тауър в Лондон, при който загинаха най-малко 79 души, стана ясно, че стотици други сгради в страната имат същото външно покритие. Премиерът на Великобритания Тереза Мей съобщи това в Камерата на общините и поясни, че резултатите от проверките са пристигнали точно преди да започне да говори пред законодателния орган. От администрацията на Даунинг Стрит 10 по-късно поясниха, че става дума за повече от 600 опасни сгради. Малко преди идването ми в Камерата на общините ме информираха, че според част от тестовете облицовките са горими. Компетентните органи и пожарникарите са уведомени и в момента вземат всички възможни мерки за гарантиране на безопасността на тези сгради и за надлежното осведомяване на обитателите. Пожарът в Гренфел се разпространи изключително бързо заради облицовката на сградата, която не е огнеопорна. Сега се извършва проверка на всички жилища с подобно външно покритие, каза още Мей. Министър-председателят изтъкна, че стотици сгради могат да бъдат проверени за ден, като резултатите ще излязат в рамките на часове. Мей подчерта, че всички обитатели на изгорелия блок ще бъдат настанени в общински жилища. Управлението на Тереза Мей пострада рязко от инцидента, при който загинаха най-малко 79 души. Стотици демонстранти излязоха да протестират с лозунги „Убийци и срам за вас“.